Хората, заемащи неправомерно паркинг места за инвалиди, могат да бъдат забелязани не само по улиците. Около коледните и новогодишните празници подземният паркинг на Пловдивския мол е пълен с автомобили. И макар повечето водачи да са коректни, някои от тях си позволяват да паркират на места за инвалиди, въпреки че нямат необходимите документи. Паркинга на мола, през който ежедневно минават няколко хиляди автомобила, има предвидени места за коли, превозващи хора с увреждания. Понякога обаче там си позволяват да спират шофьори без такива права. Но защо шофьор без инвалидно ще вземе място, предвидено за паркиране на автомобил, който да превозва човек с увреждания? Най-честите оправдания са бързам и нямаше други места. Наш екип проследи акция на служители на пътна полиция, докато те извършваха проверки на нарушители. Нямаше други свободни места. Обиколихте мола? Обиколих, да. Все пак според вас редно ли да се спира на... Не, редно. Имам рибки в колата и по най-възможния начин исках да излеза от мола. 10 минути съм се бавил. А вие нямате стикер за инвалидност? Не, нямам. Не, грешка е, да. Но в мола има страшно много коли в момента. А ли ви накара да изберете това място? Ами да, не можах си намеря място. Ако имаше места, нямаше да спра никога. Сред по-интересните случаи бе куриер, който по негови думи оставил колата за една минутка, защото нямало места и бързал. Още по-фрапираща бе ситуацията с неправомерно паркирала лекарка, която заяви, че я чакат пациенти, но пък излезе от мола с няколко пазарски чанти. Тя обаче отказа да бъде снимана. Благодарение на добрия синхрон между полицията и охраната на мола обаче, нарушителите бързо биват намирани и санкционирани. При засичане на нарушител, на него веднага му се съставя акт. Шофьорите трябва да знаят, че дори колата да има стикер, а ако те не превозват инвалид, те отново нямат право да са на място за човек с увреждания. Спрял сте на място за инвалид, видях. Защо? Точно така. Ами защото идвах да взема баща си. Къде е той? Това. Ами очакваше се да е в мола, обаче се оказа, че си е тръгнал. И аз сега се тръгвам. Това е нашето законодателство. Тъпо и бездарно. Според вас е виновно законодателството? Абсолютно. Грешката не е ваша? Не. Майка ми е инвалид. От 11 години нямам стикер, защото просто не съм го сложил, не съм забравил съм да го сложа. Сега ще бъда глобен и аз ще обжалвам. Добре, а вие защо избрахте да спрете точно на това място? Защото съм абсолютно убеден, че аз имам право да се пра. Но в случая майка ви е с инвалидност, доколкото разбрах. Да. Майка ви с вас ли е? В момента няма. Смятате ли, че е редно човек, след който е с инвалидно право, ми може да е горе, може да е насякъде. Но в случая тя не е с вас? В случая не е. Просто го видях, че наистина със синьо место е там, където видях. Не за това, че нямаше места, просто го следнах, защото знам, че съм с правото си. А имаше ли места други? Имаше. Глобата за неправомерно паркиране на паркинг място, предвидено за хора с увреждания, е 200 лева.